трябва да бъде умерен с думите си, с това какви думи употребява и как се държи, защото има много резки хора, които възприемат нещата. Дори когато ги кажеш добронамерено по друг начин, внимавайте с останалите, защото не знаеш всеки какъв човек е. Като много добре наблюдавате себе си и знаете, че няма нужда да се конфронтирате с човек, който е инат, който няма да може да ви разбере, защото той ще си държи на неговата гледна точка и няма да приеме вашата при никакви обстоятелства. Човек може да се разбере с някой, който е на неговото ниво на съзнание. Така че не се ядосвайте на хората, които не могат да ви разберат, защото те просто нямат капацитета да го направят. Разбира се, не от негативна